Здравейте на всички! Сега ще ви покажа кодове за села, доколкото аз ги знам. Май ще са 3 кода само, но се тая. Само да си изтрия този тъп сървър. Така, на Creative. И айде ще го кръстя. Да няма да го кръщавам, просто с някакъв ще напускам. Ми е все тая. Ето. Сида за едното село е 999. 3 девятки. И както виждате, сега се зарежда. И вижте, че се спавнахме в село. Так, точно както го помня. А то код го научих едва преди... преди 2 години, да кажем. Се буташ, бе. Какво ме зяпаш? Глей. Сега ще блъснем във водата. Да. И отиваме към втория код. Аре бе, излези. Да. Ще си го кръстя с някакви цифри. Айде. А кода е 3H. Сега пак се впълня в едно село, обаче то ще бъде двойно. Ще град. Ето. Гледай. Аз го сложих на Creative, па то на Survival ми се спалва. И отиваме последно към третият код. Аре бе, заради. Който ще го кръстя сървъра Африка. На Creative. И сида му е 2 единици, 1 двойка и 1 тройка. Като оценките на глупаците, които са в моя клас от училище. Извинете за този звук. И ето виждате. Ако виждате това село за първи път, напишете долу в коментарите дали сте го виждали или не. И въобще да излим някои от тези кодове, които показвам. И искам да ви кажа, че това беше от мен. Чао!